Така Савел, наречен после Павел, ослепява за 3 дни, за да прогледне след това и да тръгне в новата посока, която му показва новия компас, в път и разбиране, съвсем различни от преди. Днес Исус е тук сред нас чрез Святия си Дух, който е вездесъщ, може и иска да срещне тези, които се нуждаят от нов безпогрешен компас, за да им покаже вярната посока към ново бъдеще и надежда. Когато Божият Дух се всели в сърцето на човек, тогава ще бъдат осъзнати и осмислени думите на апостол Павел. Всичко считам за измет, само Христа да придобия. Да се заредим с живата вода. Той роди се, за да изяви царството на Бог. Той роди се, за да изяви царството на Бог. Не се весел ден, не се радостно, нека пеем хвала. И за вечността да се заредим с живата вода. Не се весел ден, не се радостно, нека пеем хвала. И за вечността да се заредим с живата вода.
живот с Него в царството. Днес е весел ден, днес е радостно, нека пеем хвала. И за вечността да се зарени живата вода. Днес е весел ден, днес е радостно, нека пеем хвала. И за вечността да се зарени живата вода. И за вечността да се зарени живата вода. Създадени сме по Божия образ и подобие. Има един въпрос, който е от съществено значение за всеки един от нас. И това е: на какъв процент от качеството на Исус Христос сме носители? Дали е малко бебе или в пълен ръст живее Исус Христос в нас? Това е въпросът, който ще оставим на всеки един от вас. До нови срещи!